Здравейте! Повечето хранителни добавки, които ползвам вкъщи за децата, са масно разтворими и затова ги давам след основно хранене, което съдържа някакви мазнини, за да се разтворят по-добре в храната и да се усвоят още по-добре от организма. Също и желязо съдържащи препарати се дават след храна, за да не дразнят стомахчетата. Но днес ще ви разкажа за една хранителна добавка, която се дава задължително на гладно. Това са бета-глюканите. Те се изолират доста трудно от житни култури, но за щастие създават един от най-силните и мощни клетъчни локални имунитети. Локален имунитет създават на лигавиците на бронхите, на червата и на пикочната система, което е много важно, особено за малките момиченца. Знаете как заради достъпния пикочен мехур и късия пикочен канал, момиченцата много лесно могат да получат инфекции, за жалост, на пикочните пътища и цистити. Бета-глюканите са прекрасни, особено микронизирани и се дават задължително на гладно. Аз обикновено ги давам преди градината, преди като Диманчето беше по-малка, преди ясла, сутрин на гладно. Тя тук си играе с една дозичка имунобор Kids Active, който освен бета-глюкани, микронизирана фракция за по-лесно усвояване, съдържа и витамин С. Това е